Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Влади, а вие сте в канала на Влади On Wheels. От доста време искам да продължа поредицата с търсенето на най-добрия семейен автомобил и понеже парите за доработки с Бобъра свършиха и се връщаме отново в ревютата. Майтапа на страна от много време искам да снимам X6 и естествено за най-добрата аудитория в целия YouTube избрах третото поколение фейслифт на X6. Преди да ви покажа този страхотен автомобил, искам малко първо да си поговорим за историята на X6, откъде тръгва и как тази много луда идея реално се превръща в печеливш бизнес за BMW. През 2008 първото поколение X6, което с кодово наименование E71 излиза на бял свят, не е първото Sport Activity купе или купето на джиповете, както така на жаргонно може да го кажем, но е първото, което става супер разпознаваемо и много популярно из цялата аудитория и много почва да се продава. Тогава BMW можем да кажем, че слага началото на този странен сегмент в SUV-тата. След това през 2015 година се ражда втора генерация, която е с кодово наименование F16. Подобно на изтребител, хората поудяват по нея и продължават да се купува. И вече през 2019 имаме последното трето поколение, което е с кодово наименование G06. След това имаме последната версия, тъй като не всички от другите имат фейслифт, но точно в това поколение имаме фейслифт. А ние сме взели точно M-Performance модела, който е по-близо до M-ката повече от всякога. Преди да продължим към ревюто, е време да ви спомена за нашите партньори на канала Katana Auto. Те се занимават с внос на коли от САЩ, Канада и Южна Корея, като могат да ви внесат мечтания автомобил на доста по-ниска от пазарната цена. Единственото нещо, което вие трябва да направите, е да си изберете автомобил, да зададете параметри и каква ви е крайната цена, до която искате да стигне той тук в България. Могат да ви помогнат с ремонта, ако е ударен леко, могат да ви помогнат и да продадете старата ви кола, която вече не ви е нужна. А ако не ви се чака и искате всичко тук и сега, може да вземете от наличните автомобили на лизинг и благодарим на Katana Auto за спонсорството на това видео. Предната част, типично за едно ново BMW, изглежда супер агресивна и супер разпознаваема. Разликата от преди фейслифта е, че тук вече, като всеки фейслифт, имаме малка промяна в предната броня, имаме промяна в фаровете, която е най-голямата промяна реално. За съжаление вече нямаме опционалните лазер светлини, които бяха толкова добре рекламирани от BMW. В случая те са заменени с матрични LED светлини, които не светят по-малко от лазерите. Вече дневните светлини са подобно на стрелки. Лично за мен изглежда много агресивно, но винаги ми е тъжно, когато една компания забравя своите корени и вече тук нямаме този иконичен Angel Eyes, който имаме почти във всички модели. Както виждаме, BMW минават вече към Snake Eyes и към всякакви други патърни, така да кажем, или форми, но в никакъв случай не изглеждат грозно, напротив, изглеждат много агресивно, но единственото нещо, което на мен ми липсва е, че нямаме типичната форма на Angel Eyes при BMW. Минаваме натам, имаме малка промяна в решетката. Естествено, решетката или бъбриците са нещо, което предизвикат толкова много мнения в пространството. Но тук си струва да кажем, че размера на бъбриците точно за този модел е точния размер. Не са прекалено големи, не са прекалено малки. А за фейслифта вече имаме и светещи такива, които за хората, които искат да им светят, могат да ги оставят светещи, за другите могат да ги изключат. Лично на мен с времето някак си свикнах с тях и мога да кажа, че ми харесват. Разликата също с преди фейслифта е, че имаме и лека промяна в бронята, но това са общо взето нормални неща за фейслифт версията. Минаваме от страни на колата, където вече никой не може да сбърка X6 от X5, ето точно заради тази чупка надолу. Тази чупка, която прави толкова голяма промяна и толкова много се харесва, може би най-вече от жени, защото предимно жени карат такъв тип автомобили. Другото нещо, което трябва да споменем е стандартните 22-ки, с които излиза автомобила. Виждаме тези големи калници и според мен по-малка джанта от 22-ката не би стояло добре. Аз лично бих добавил малко фланци, бих малко смъкнал, но знаете моите проблеми. Колата си изглежда и в заводски вид
много добре. Минаваме естествено да покажем и дупето на тази кола. В сравнение с преди фейслифта имаме малко по-различна задница и най-големият акцент е различна графика на задните светлини, иначе тя е доста подобна. Вече на хикс-щитиците имаме спойлерчета, те идват с M-Performance версията. Можем да кажем, че задницата е стегната и доста добре изглеждаща. Тъй като говорим за практичност и за всекидневно каране, честно е да споменем и колко е голям багажника. Естествено багажника в хикс-петицата е по-голям, равняващ се на 650 литра. Тук имаме 580 литра, т.е. малко по-малък багажник, но пък красотата изисква жертви. 580 литра са достатъчен багажник за, според мен, за едно 4-членно семейство да пътува комфортно на море или на екскурзия или където и да било, тъй като за ежедневна база не ни трябва толкова голям багажник. Височината може да е проблем, примерно за майки, за вдигане на количка, защото колата като цяло е висока, но няма как задницата да е ниска. В този случай хикс-петицата може би е по-практичен автомобил, защото тук го няма този ръб. Но мястото е достатъчно, естествено седалките падат, но се съмнявам някой да си купи така кола и да я ползва за превоз на, да кажем, от едно място на друго и да слага примерно някакви мебели и така нататък. Но въпреки това, ако иска, може да го направи. Вече сме вътре в колата, за да ви покажа как изглежда интериора на този автомобил. Мога да посоча няколко разлики, които намирам веднага като директно сравнение от предишните модели на хикс-щитица. Първото нещо е тази дръжка, която е много така странно разположена. Първоначално си мислих, че много ще ми пречи, когато искам да използвам контролерите за вратата, но реално се оказа, че е доста удобна и много по-лесно е да си дръпнеш вратата с нея. Иначе бих казал стандартен интериор, пак да кажа, за кола от такъв калибър. Воланчето ми е много познато, тъй като то е използвано и в предишните автомобили на хикс-тройката ми. Беше абсолютно същия волан. Естествено, материалите, които са използвани тук са от най-високо качество. Имаме алкантара таван, имаме меки материали абсолютно навсякъде по табло, пианолак, въпреки че пианолак е много труден за поддръжка, но той излъчва лукс, комфорт. И вече можем да кажем, че във фейслифта имаме тези много странни, бих казал, но се оказа доста функционални вентове за самото парно. Много лесно се навигират, много лесно се спират. Първоначално, като ги пипнеш, ти изглеждат малко така като много чупливи, но после като свикнеш да поработиш с тях, са доста удобни, бих казал. Най-голямата промяна, естествено, от преди фейслифта е вече, че имаме този огромен извит дисплей, който е, ако сте карали ново BMW, е така, се вгражда почти във всяко едно. Също така, заедно с новата мултимедия, която е 8.5, малко по-различна от моята, с самите контроли, които са по различен начин сложени, самите графики. Вече, за съжаление, физическите бутони от климатика са преместени и са интегрирани в самата система. Не бих казал вече на този етап, че е толкова голям проблем, тъй като с времето свикнах да ги използвам и оставя всичко на автоматичен режим. Освен тези бутончета, виждаме, че ни го няма и селектора за скоростите. Докато шофирах този автомобил по-рано, се оказа, че доста ми липсва този селектор на първо четене, защото съм свикнал точно тази ръка да ми почива върху селектора. Сега като няма, ми е малко така странно, но предполагам, че това пак е въпрос на свикване. Имаме тези страхотни сваровски елементи, които са из цялата кола, нали? Старт-стоп бутон, селектора, джойстика. Другото нещо, което е по-различно, е самата лайсна. Имаме тук различна графика, която показва M и че не сме в нормален автомобил, сме в M-Performance. Също нещото, което ни показва, че тази кола не е от стандартните хикс-щитици, са тези страхотни опционални M-седалки, които са от най-висок клас и имат абсолютно всичките възможни екстри, които може да има една седалка, като подгрев, обтухване, масажи. Другото нещо, което аз за първи път забелязах в X6, че хората от BMW са интегрирали, имат тъч функция на самите копчета. В момента, в който докоснеш копчетата, тук на дисплея ти показва точно кое копче какво прави, реално копчето, което докосваш какво прави. Това ще е много полезно за вашите жени, защото моята много трудно се ориентира как се местят седалките и всеки път е една борба и накрая аз отивам и я намествам вместо нея. Вече сме отзад, тъй като тази кола гласиме да бъде семейна, трябва да бъде комфортно и за децата отзад. Виждате графиките на седалките, всичките
възможни повърхности са меки и са много комфортни. Имаме така, разбира се, познатия Isofix, за да може да сложим столче. Има достатъчно място за две дечица и един възрастен, който да пътуват заедно и да им бъде комфортно. Имаме 4-зонов климатроник, който може да се настройва на 4-те зони. В случай, че децата ви вече са пораснали и са станали по-големи от вас, има достатъчно място. Естествено, аз съм по-малък като размери. Тази седалка е направена да им бъде супер комфортно да шофирам, както виждате имам супер много място. Също така имаме къп холдърчета, които са доста добре позиционирани, може да се използват. Има места, къде да си оставим ръцете. Сега най-големият проблем на тази кола е ето това разстояние. В моя случай не е никакъв проблем, тъй като пак казвам, аз съм с по-компактни размери, но предполагам, че ако децата са ви по 2 метра, може би тук ще има проблем, в който те ще стигат тавана. От BMW са постарали, като са сложили ето точно тази преграда, бих казал, за да може да дадат максимално много място за главата, но в същото време да запази тази готина линия на тавана. Но въпреки това няма как да стане с същото пространство като X5-цата. Така че вие, ако сте от по-едрите хора, може би X5 е по-добрия вариант за вас. Стигаме до най-интересната част, а именно под капака. Ще говорим само за фейслифтовите модели, тъй като ако се върнем назад, това видео ще стане супер дълго. Но да кажем, че тук имаме опция за дизелов модел, който е с B57 двигател. Това е бащата на M57, така известния дизелов мотор, като го има вариант в тройка дизел и в четворка дизел. Тройка дизел може да се вземете, ако искате този лукс, който предлагах X6, но искате и да е малко по-икономичен, макар че с тези цени на дизела, не знам колко по-икономичен ще е. Струва си да кажа, че абсолютно всичките двигатели се предлагат 48 волтова мека хибридна система, която подобрява икономията на гориво. Следващия вариант е бензиновия, който е 40i и е с B58 двигател и пак 48 волтова милт хибрид система. Знаете за B58, няма да говорим твърде дълго, много хубав двигател, с много хубава мощност и така нататък, но това купе не трябва да забравяме, че е доста тежко. И стигаме до момента, в който е най-интересно да покажем, че този мотор реално с V8 битурбо. И то не е обикновен V8, това е S68 мотора. За тези, които знаят, този мотор се вгражда в най-новите M модели на BMW, като започнем от G90, от X7 M60, i, в XM и така нататък. Това е истински M-Power мотор. За разлика обаче от G90-ката, тук нямаме плъгин хибрид, а имаме милт хибрид система, която ни дава 530 коня и 750 нютона въртящ момент, което е предостатъчно за всяко едно нещо, което искате да правите с тази кола. Готиното да кажем за този мотор S68, че не е просто поредната ревизия на S63, който е така известен със своята чупливост. Това е изцяло нов мотор. Иначе нямаше да е S68, ще да е S63 TU4 или TU5, не знам коя ревизия вече върви на тях. Но най-голямата разлика между двата мотора е, че този вече е closed deck дизайн. Това означава, че има много повече маса, която да поддържа здравината на мотора. Дали е здрав, дали е по-успешен от S63, само времето ще покажа, тъй като те са сравнително нови двигатели и ще видим. Но едно със сигурност е ясно, че това е доста пъргав и потентен мотор. През цялото време говорим M-Performance, M, S-мотор и така нататък и време е да видим къде се нарежда тази кола до истинския M-Power. Ако трябва да съм честен, това е най-късата граница от всички M-Lite коли до M-Power, тъй като имаме истинския S-мотор, имаме почти всичко, което ни е необходимо, за да бъде много бърза тази кола, но естествено истинското M си е доста по-различно. Най-голямата разлика идва от мощността. Въпреки че имаме същия двигател, там той е оборудван с различни софтуери и по-добро охлаждане, което му позволява да развива мощност от 625 конски сили и 750 нютона. Естествено, тем дивизията не са оставили всичко просто така, а са пипнали окачването, различните настройки на диференциали и на кутия и така нататък. Така че не трябва да се заблуждаваме, че това е по-добро от M-Power в спортните си характеристики, но това може би е най-добрият баланс за спортност и комфортност, който може да намерите от този сегмент.
Приятели, прекъсвам видеото само за да ви кажа за нашите партньори от Cosmos Detailing. Ако искате да ви е по-лесно, докато се грижите за вашата кола и по-лесно да я миете и винаги да изглежда чиста, както примерно моя бобър, може да ги потърсите за поставяне на защитно фолио, най-вече с Cosmos 15, за да може да вземете 15% отстъпка от цената на фолиото. Или може да ги потърсите за затъмняване на стъкла, за поставяне на керамично покритие, за детайлинг, за почистване и каквото и да било още. Това са хората, които ще се погрижат вашата кола да изглежда като нова всеки път, когато я изкарате от гаража. А сега обратно към видеото. Вече сме на тест драйв на колата. Аз имах възможността да я покарам и по-рано, но впечатленията като цяло какви са ми. Колата е супер комфортна, усеща се много висока и много голяма, но съвсем бързо, много лесно се свиква. Мотора по никакъв начин не е агресивен или по някакъв начин да съм разбрал, че не е готин за каране. Супер плавен, супер добре позициониран, скоростната кутия е прекрасна. Но тук е момента да спомена, че от BMW са направили нещо повече за M-Performance модела като този, а именно те са махнали въздушното окачване. То е опция само за по-нормалните модели, но не и за M-Performance модела. Което сега някой ще каже, щом не е на въздух, тя не е комфортна. Не знам по какъв начин, но електромагнитните амортисьори по такъв начин са настроени, че колата абсолютно не може да познаеш, че не е на въздух. Супер плавна и супер комфортна. Или аз съм свикнал да карам много лагерни колички, или тази кола е супер комфортна. Като имаме три режима на каране, имаме спорт, комфорт и EcoPro. EcoPro, не мисля, че има нужда въобще да го коментираме. Спортния режим, като се включи, графиките на дисплея се променят, мотора се развърта до по-високи обороти. Естествено имаме и спорт на кутията, в който можем да преминем и на ръчен режим с едно кликане на перцата. И по този начин, с малко подаване, се събужда този V8 звяр и наистина мощността за това купе, въпреки че е доста тежко, около 2,5 тона, без никакъв проблем може да бъде използвано за едно малко по-динамично каране. Но в крайна сметка по-рано във видеото споменахме, че тази кола предимно е за комфорт и когато ви потрябва тази мощност, тя е налична. Сега може би е времето да поговорим за нещата, които малко не ми допадат. Аз съм свикнал всичко да ми е на един клик разстояние. Може би ако от BMW бяха добавили M1 и M2 бутони или поне един бутон, с който може да си конфигурира всичките спортни режими, защото сега ви демонстрирам. Ето примерно създава се възможност, в която да кажем има много дълга колона, която аз искам да изпреваря и трябва да мина на спортен режим. Сега аз трябва да си отделя очите от пътя, да намеря къде е спорт, да натисна спорт, после да намеря къде е лошчето и да включа спорт режима. Това за мен не е окей. Може да има едно бутончик, примерно като DSC2, тъй като по-старите серии, в които имаш само едно бутонче. Но най-вероятно от BMW са го направили така, за да не се доближава прекалено много до емките, тъй като вече ако имаш и конфигурируемите бутони, нещата стават съвсем по-близко. Другото нещо, което също не ми допада е защо по дяволите старт-стоп системата е включена по дефолт и всеки път трябва да влизаш в ето това в менюто, което е на инфотемата, за да го изключиш, за да не ти гасне. Има адски много асистенти, колата е супер безопасна, за човек, който не е много сигурен или много се разсейва, е много подходящо, защото те връща в линията, следи предната кола, следи за челен сблъсък, следи за сблъсък с пешеходци, страничен сблъсък, абсолютно каквото се сетите като сблъсъци. Намира ми за супер досадно звуковия сигнал, когато превишиш примерно с няколко километра, да кажем, ето сега съм на 50 и няколко километра и след малко започва да пипка, да свирка, мигат ти знаците и направо е страшна работата. Се кара с 200 в града, но може би идеята на този предупредителен сигнал е, когато, тъй като колата е супер комфортна, не се усещат скоростите в нея, може да се отнесеш и случайно да превиши скоростта или поне беше такъв фидбек от собственика, който я има. Вече знаем, че може да се засилва тая кола, комфортна е и всичко останало. Време да поговорим как спира. Както вече казах, колата е доста тежка. Нормалните модели, които не са с M-Performance спирачки или с по-малките спирачки, имат 348 на 300, забравих колко са задните, но пак са порядъка на 340-350 мм, докато тази
разполага съвсем перформанс спирачките, които са близо 400 мм, 395 предни и 380 задни, което и позволява да бъде доста динамична в спиране. Така че може би е най-добро съотношение, ако искате М-ка, която да бъде много по-мека и да ви служи за всеки ден, без да разбирате, че имате V8 под капака. Стигнаме до момента, в който трябва да разберем колко е икономична тази кола, което е малко по своята същност доста смешно, но в крайна сметка трябва да знаем колко харчи. Макар че като си купуваш V8, едва ли те интересува колко харчи, но все пак BMW казва, че трябва да харчи около 12, но ние сега ще видим, ако естествено го намерим къде се намира това нещо, колко харчи. И тук виждаме, че за 5000 км колата е дала среден разход 14 на 100, което за перформанса, който има тази кола, не забравяме, че тя е супер голяма, тежка, е доста добре. Естествено, това разхода е много променливо понятие. Ако и давате газ, според мен може да надхвърли 20, ако се постараете достатъчно и ползвате перформанса на автомобила постоянно. Но в крайна сметка тази кола я кара жена, която кара доста спокойно. Бих казал, че 14 на 100 е някакъв ориентировачен разход, който може да имате и който може да очаквате. Ако естествено взимате колата само за разход, може да погледнете по-малките модели, примерно като 40 или тройка дизел или нещо от сорта, но там не може да очаквате същия перформанс, който имате тук. Говорим вече и за другата интересна част, именно цената. Тази кола започва от 119 000 евро и може да стигне до 150, зависимост от това колко екстрена блъскате в нея. На вторичния пазар такива екземпляри се срещат за около 90 до 100 000 евро. Естествено може да си вкарате някаква малко ударена от САЩ, като ползвате катана, разбира се, и да ви излезне малко по-евтино, но тъй като са доста по-нови, предполагам, че и частите ще са малко по-трудно за намиране и ще бъдат по-скъпи за самия ремонт. Бих казал, че има перфектно ускорение за тежестта, която носи след себе си, която е равна на един апартамент горе-долу. В крайна сметка тук сме за комфорта. Като заключение бих казал, че виждам се да карам такава кола. Това е един страхотен семейен автомобил. Може би е подходящ за хора, които са влюбени в визията или във формата на купе. И X4 им е една идея по-малка. Това пасва перфектно на този тип хора, защото е доста голяма, много по-комфортна, много по-безопасна, тъй като с големите си размери и голямата маса, знаете, че BMW правят предимно безопасни автомобили, особено им перформанс версиите. В крайна сметка на вторичния пазар, докато S68 не се докаже със своята здравина, аз може би бих предпочел да карам такава кола в гаранция. Говоря специално за V8 версията, тъй като знаете, че N63 и S63 не бяха толкова сполучливи, но предполагам с смяната на дизайна на блока и с другите неща, които BMW са направили и с опита, който имат с шестаците, вече всичко ще бъде наред тук и ще бъде един безпроблемен V8, който само ще ни радва за в бъдеще. Колкото до електрификацията на автомобилите, аз съм на мнение, че ако цената, която трябва да платим, за да имаме V8 е Multi Hybrid система, то аз съм окей с това. Електромотора, който се намира в скоростната кутия, подпомага да няма турбодупки, подпомага за стартирането на автомобила и по-скоро има повече плюсове, отколкото минуси, които бих казал. Ами, приятели, това беше ревюто и моето виждане за X6. Така че, понеже колата остава до края на деня при мен, отива малко да й дам газ, а вие не забравяйте да дадете лайк на това видео и да се абонирате за канала. И до следващия път! Напишете ми в коментарите какъв друг автомобил искате да ви представя. Так му минахме нотариуса и вече официално мога да кажа, че взехме колата, толкова много ми хареса. Ама друг път.